Викаме педераст. И тук сега преключваме. Oh no, ain't no way, what's wrong? Man, he just stepped on my J's. One step on my J, just stepped on my J. He just came up, he just stepped on my J's. So... Ало! Къде си? Добре, ние сме взаимо всяк, те викам да ми пускаш една песен на моя, вече сме далече. Никой ар. Степ на май, Джейс. Пеме, циганин. Got him all, you got him all, but damn, get no wrong. Like I'm 13, 7, number 4 in the ones. I like how they look and think it's hot and leave out of yo. If you ain't got him when they see me, you'll definitely go on him. If you know I gotta get it first. Black and pop, pop, pop. Look up in the shirt, they're the magic girl, sock. Дай се, се уф. За всички му мислите една целувка, Дея. Ще даш ли от автографи? Да, за всички. Всички пички. Алелеле, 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 алелеле. Кво си чакаш, бързо, кво си чакаш? Знам диагнозата, чакам дозата. Така ми липсваш болезнено хронично. Ева целувай ме, излекувай ме. Какво ми даваш, не знам, но пак го искам.